Здравейте, днес ще покажем фокуса на улицата с моя асистент Мартин и аз Станислав. Така, нека започваме. Там ще правя кой лоха. Така, иска Мартин да си вземе една карта. Ми да запомня добре, покажи на камерата. Запомни ли? Да. Добре, поставя тук. Сега. Ще я заравя. И сега твоята карта ще намеря. Аз така, дай сърце ти. Да, мисля, че намерих. Сега. Да не биде... Аз сега купа. Не. Не. Добре. Ще поставя тук. Искам да мислиш само за твоята карта. Добре. Мислиш ли? Да. Ами да не биде шестица. Да. Шестица. Не. Не. Добре, значи... Това че ти ще го оставим в джоба си. Значи у мен е щица, а от тебе е... Коя беше от тебе? Някоя друга карта, не? Да. Добре. Ето така ще направя. У мен ще появя сакупа от тебе.